Здравейте, скъпи приятели! Това съм аз, Строер БГ. Добре дошли. Не искам да ви пусна някакво батълки. Манел 2. Сега ще ви покажа тук как се качих 9-та арена. Найсни. Добре. Стоп. Дай. Този дек е много приятен и добър, който има дълъг, може да го купи, ако иска. Между другото махах елити от дек, защото ми бяха твърде малък левел. Тук набих нещо малко. Така. Окей. Така набих. Сега точно не знам как се вършва. Тук Уизърда ме изнерви, аз пуснах мускитара и се получи гадно, защото той само ми наби 1377, мускитарът ми остана много плод. Сега пускам едно хъкче бързо, че да ги усмърди. И тук пуснах уич. И тук още се получи хора. 64 хапа забележа. Пуснах една валкирия и тук да отърве нещо. Той не знам какво им беше пуснал. Зап. Да, зап. Така стана. Тук валкирията се отказа. И така, тук. Хора, не се игра, която мисля, че е загубена наистина. Може да има много варианти, но тук аз помислих, че е загубена и трябва да се отказвам, обаче казах, че ще опитам някак да победя. Развръчках малко и стана. И така. Вижте какво става. Дай. Така пуснах едно хъкче и едно лъкче. Тук нямаше нужда от това. Така пуснах уич. Уич да действа. Така им пусна фарбол и супер много се изнервих. Та батулка, после мисля да изиграя на сериозно равно поле. Така пуснах едни лети бързо да бачкат. Твърде късно беше, хора. Няма я гледаме как свършим. Така свършим за мен и тук скачих на... Хора, виж каква беше простотията. 50. Не ни пусна да играе. Не знам да на мястото на запа, айде ще сложа това. Просто искам да изиграя на игра. Хора, играя една игра и свършваме видеото. Просто защото не искам да падам, знаете. Това ме отрепа джанската, бе. Има да... Те вземе дявол. Той почекайте хора, че съм пуснал едно нещо във Фейсбук, те ми коментират. Айде. 10 лева. Ой, не.
Спрете. Съжалявам и за звука от телевизора, брат ми гледа телевизия. Тук му набих. Набих. Оцеляхме. Парлил майнатос. Ма така всичко, което имам. Май ще победим, бе. Май ще победим. Ей, победихме!